Разбрахме с моето семейство, че баща ми се е разболял от рак. Каза ми да се изнижа като предня изгъс и да отида във Франция. Трябваше да си избия агресията някъде. Набих един бала, станах републикански шампион на ринг. Всичко ще поръчам. Първо бях на хостел. И няколко инфекции по-късно се преместих тук. Браво, съдята. Съдята п***аш. Мой бах си. Работилето е! В следващите 24 часа ще спя в Париж! Да. Нека обаче да върнем лентата назад и да разберем как аджаба се озовах тук. Така, преди 2 години си пътувахме с националния отбор по таеквондо. Нека да се върнем обаче през 2014 година и да видим как започна всичко. Когато бях първи клас, ме записаха на таеквондо и нямам никаква представа какво правих там. И в продължение на няколко години дори ходих на състезания, на които, честно казано, само ме биеха. Но когато станах на 15, започнах да тренирам по-сериозно и отидох в националния отбор. Всичко беше наред, докато не стана това. И лятото разбрахме с моето семейство, че баща ми се е разболял от рак. И какво направих аз? Реших с моя къл да се запиша на кикбокс, защото ми се искаше да разбия главата на някой. И тъй като, въпреки че живеех на село, не е много правилно да отидеш на улицата и да разбиеш главата на някой. Все пак, живеем в демокрация, нали? Не е нормално. Обаче пък, много интересното е, че ако отиш в някоя зала и решиш, че искаш да подпукаш някой, е напълно правилно и легално. Затова аз не виждах по-добро решение от това, разбира се. И трябваше да си избия агресията някъде. Да потренирах това същото лято. След това треньора реши, че ще ме вземе на състезания. Много се насрах. Като по мое чудо набих един бала. И след няколко състезания, 5-6, станах републикански шампион на ринг. Обаче пък в федерацията почнаха да стават някакви много странни работи. Той с какво казал, он какво казал. Чай, брат, аз просто искам да се бия вече. Какво ме интересуват вашите неща? Чудя се, мина някакво време. Завърших даскал. Тогава брат ми беше дал неговия Xbox. На него имаше UFC. И аз като се подпуках да играя, като седнах при телевизора, не мога да спра, човек, не може никой да ме мръдне. Значи отивам на тренировка, играя спаринг и после пак отивам да играя спаринг, обаче на телевизора. И завърших си даскал и викам, какво правим? Какво правим? Стават с тези неща с федерацията, не знам, има ли смисъл да стоя в България? И викам, ясна работа. Аз къв хуй дира тука? И затова се допитах до моят ментор за живота. И той ми каза да направя следното. Каза ми да се изнижа като предня изгъс и да отида във Франция. Държавата на мустаците и на багетите. И то не къде да е, а в най-безопасната столица в Европа. Париж. Затова реших, че ще си стегна багажа и отидах. Взех си билет. Настаних се в студентска квартира. Първо бях на хостел. И няколко инфекции по-късно се преместих тук. И сега, след 15 минути ще тръгвам да се куча като циганин на плажа, който продава кочани, за да сваля 3 кг за утре, когато ще се бия.
Тук съм вече в залата. Правим се на тренировка преди боя. Та хора, не успях да снимам кадри от самото състезание, тъй като веднага трябваше да загрявам. Бях първа среща, веднага трябваше да ставам да загрявам. Тук си хапвам и така. Тък му се прибирам и мисля, че всички знаем за какво е време. За Макдоналдс. Макдоналдс! Гледал съм този Макдоналдс за моя да. Аре, аз съм българин! Много ма кеф как всички ме гледат, брат. Все едно, никога през живота си не се вижда камера, брат. Всичко ще поръчам. Платена е накрая направо полудява. Толкова ще седиш в Макдоналдс, толкова много време, брат. Куда си взимай, брат? След това се взема второ помп. Така, хора, имаме картофки. Имаме. Какво имаме? Хамбургер, чизбургер. Биг Мак. Един кетчуп е тук. И сега ще видим как съм играл, защото нямам никакви спомени. Започвам с чизбургера. Ще ям докато реагирам, защото не ме интересува. Ето го и първия матч. Малко се бях насрал, честно казано. Въпреки че знаех, че моят противник не е кой знае колко добър. Все пак мислех, че ако ме фане, може да не ми се случват нещата. Fight. Тук малко му бях кикбокс. Да видя как ще реагирам. Но това напред това. Хоп. Опитвам се да го обърна.
Hop. Тук съм в много опасна позиция. Ouais, les prochains c'est bien. Va à l'intérieur. Ouais, c'est bien. Tranquille, respire Yanis. Ça fait bientôt une minute. T'as le temps. Très bien. Ne laisse pas tourner, remonte sur lui. Remonte. Maintenant, stabilise. Да, като цяло. Тук го обръщам с маунта. Stabilise. Avec ton bras. Tranquille Yanis. Много хубав този бургер. Petit dégât aussi. Voilà. C'est bien Yannis ce que tu fais. Essaye de remonter si tu peux. Tu peux changer l'étranglement. Aplatis-le, aplatis-le. Il reste une minute. Да, чуя се какво да направя тук като цяло. Ouais. Опитал съм да направя амбар, но се получава. Цак, Ouais, tu l'as. Ouais Yannis. правим триъгълник. Ouais. Tourne sur le côté. Son bras, il faut que tu le désaxes. Frappe. Il y a de la pression, il reste une minute, Yanis. Tranquille, prends du temps. Prends du temps. Frappe-le. Ouais, frappe-le. Tu peux avoir comme ça. Hein. Ouais. Chope la tête. Serre avec la tête. Serre. Reste dessus. Lâche pas. И бам! Тук съдията спря мача. Защото... Пам. Браво. Защото той ми бил казал на френски, ма питал дали мога да дишам. Как да ти отговоря, че не мога да дишаме, брат? Нито говоря френски, нито мога да ти отговоря, брат. Ето така завърши моят първи матч в ММА. Браво съдята. Съдята п***аш. А сега тук имаме моят втори матч, който завърши доста по-интересно. Разлика от първия. И цак. Момчето знаеш, че съм кубоксер. Аз буквално го ланшотнах, пича. Tiens-le. Моят. Allez Mathis. Allez Mathis. Tiens-le. Ground and pound. Tiens-le Mathis, allez Mathis. Tiens-le Mathis. Да. Mathis. Oui, voilà. Frappe. Sors ton bras, sors. Oui, pas derrière. Elle est branchée, Mathis. Allez Mathis. Écoute-moi, Mathis. Passe derrière. Allez, Mathis. Écrase-toi, allez. Нищо особено като цяло. Sans le bracelet. Lève-toi. Non, Mathis. Allez, Mathis. Non, sors de là, sors. Mathis, allez. Allez, Mathis. Tiens-le. Tiens-le, Mathis. Tiens-le. Lâche-le pas. Allez, Mathis. Allez, mon gros. Mathis, tiens-le. Y'a rien, Mathis. Y'a rien. Allez, Mathis, allez. Тук направих Кимура.
Обаче той се пази. T'enlèves, pousse, laisse-le pas la voir, laisse-le pas la voir. Allez Maxime, Си сипа картофите. lâche pas Maxime, lâche pas, calme Maxime, lâche pas Maxime, non, rien encore, lâche pas, tiens les poignets, Toi, t'as les poignets Maxime, les poignets Maxime, les poignets Maxime. On va sur lui, non. Tac. Pousse, rampe, Това е първия рунд. Те тук сме във втория рунд вече. Аз минах на сладолече малко с пистачо. И да продължавам да гледам втория рунд. Allez Mathis, allez gros. Fais la garde. Non Mathis. Тук вече знаех, че е изморен, той печа не може да диша горкия. И аз веднага му влизам на ръце, защото той не може да играе в стойка. Хващаме краката, опитва се да ме събори на земята, обаче аз му влизам на маунт. Праскам го по главата пак. Продължава напред. Опитвам се да го задуша след Дарс чок. Обаче не става, затова минаваме пак от тупа по главата. Такива. И така го държа в маунт за някакво известно време. Праз по главата. След това го виждам, че се измаря. Опитва се да ме преобърне, обаче аз пак го преобръщам. И просто видях колко е изморен вече и го фанах и го задуших с гърдите ми. Това е супер необикновена супер необикновен събмишън, буквално почти никой не го прави. Но аз го направих и не се получи, просто взех победата. И така, втория ми мач в MMA беше победа и с това станах втори в този турнир. Можех да бъда първи, но заради неправилно съдийско решение взех второ място. Бах съдя, заради него с***веба. Ма не дай. Я ще се огледа и защо да не ми веба. Скоро пак ще имам бой. Тогава пис. Това е края на видеото, ако ви е харесало, се абонирайте. Чао, давай.